Рязала, а? Уй, не била държала. И тук нашите хора решиха и те да се включат в всяко начинание. Богати и с умът, прости и с трудът. Кълцай, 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 взимаш кака дойти да режете да не ви мърмурите. Ей, майстори, бърджи. Швари. Тя тази бичкия има рязка циганска бичкия. Браво. Айде другият. О, горския да дойде на бара. Имате ли позволително, бе? Имаме. А? Да. Така, ето ги виновниците за тази каштурка. Двамата братя чука. Его единия по-големия, другия по-малкия, пак отиде някъде надолу. Ко ще правиш там, бе? Под палки? Да, стягат се за зимата хората. Браво на тях. Сега, лебат и той личи да се включи и той да дръпне малко. Хайде. Бачор, те тия, като дойде тънкото дърво на дебелото, на тида, като дойде тънкото кара те. Не е често. Те ли правят, бе? Да. Мискини такива. Айде ще видим какво правите утре.